Айде, по-живо! Не бавете топката! Георги, стави я тази шапка! Напред, напред, към мене! Браво, Томка! Напред! Петър! Да не, казвай по-бързо да играят, бе! Даде! Йордане! Чета, две кори липсва! Однака кори... Чета, без кори не можем да продължим, на който му лишат корите да дойдем си живобое. Даде! Даде! Не се замирайте, казахте, влез малко по-навътре. Играй! И по-смело, и не бавете топката! Нямате време просто! В засада си в тука случая! Гледай се, оглеждай се! Да не! Кажи им да си подават под, отзад, виж, че не могат да пратят топката! Чуваш ли бе? Айде малко влез в ролята! Айде тръгвай сега, де! Не дай да тръгнеш там отзад! Виж как си подават хората! Давай напред! Йордане, тръгвай напред веднага! Тръгвай напред и се мотай, бе! На кой сега е посоката? Трима сте! Защо бегате така, бе? Топката къде отива, вие къде тичате? Айде сега, тръгвай, тръгвай! Сега внимавай! Абе! Не пускай толкова силно, бе, не можеш да го надбегаш. Не пускай толкова силно. А на кой да подам, ей? На кой да подеш? Внимавай как играеш. Го пазани. Давай!
кръвграда ги завърти малко. Това претовър, това по-обрът. Е, да бе. Да, да. Така правят всички. Thank you.
Бомба, браво. Шутица ли? Да. Шест. Ето пак се звънят. Браво! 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 Браво!
Saša, iskrije me! Osim istana? Pet? Skoliko? 30. На основе главы, что получили с пасовой игры, поэтому добре. Thank you.
Централен защитник, който дойде. Всеки си прави какво си иска.